can you tell? Cum stai așa? It says it all right here. Asta vreau să știu cât de dronă să știi. Dai! Dai! Da, băi, banca! Da, băi, da, băi! Yeah! Yeah! Cum stai tu ăștia? Asta vreau să... Ide pe igraia mai acu... Aca! Ne pozna! Ne pozna! Frei, momentul sunt perfecte ca cum vine... Ох! Ано дали! Але! Викра! Това аларма на полиция ли? Какво е? Ти как се казваш? Страничка? От учебник по математика? Не, бегай! Много сте якички всички! Оп! Оп! Къде съм? Бум! Снимането на клипа нито една жена не пострада. Роз винаги се грижи добре за тях. Ела ми тук! Мръздо! Ти си следващия! О, Фейсбук! Айде му кеда! Ай, тука бе! Къде му да е лудя пинто? О, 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 застани там! Ставай така, жита бе! Тука си на безопасно място е! Тихо ся! Разбрали го е, мършо! Разбрали го е, мършо! Аз ще искам да ти кажа нещо от дълго, дълго време. Искам да го направя. Да, пиши ми ям. Искам. Да ти пръста главата. Ем, садника. Опа. Опа, садника. О, да. Харесва ли ти? Точно както в едно време в затвора. О, Лиан, толкова си забавен понякога. Имаш голям меч, рицарю. О, стигнах до две. Чай, защо ми влязах надолу? Искаш да ми кажеш, че не можеш да летиш в една шибана посока, като обикновените птици. Дали ме възбужда? О, толкова много ме възбужда. О, в кенефите винаги има нещо забавно. Напълвай моето уче! Можеш! Окей. А сега като не знам на къде да ходя е още по-яко. Това е само игра. Не си имбол тактивейди. Това ще го запиша във фейсбука си. Найс. Айде, айде лами, а? Ще дойдеш ли? Аз ще дойда. Аз. Аз. Най-добрия. Е това е, е това е. Е, пич, здравей, и сега сори, обаче няма моят система за Фейсбук. Ще това е много гадно! Мишленце, които нямат друга работа. А, не, хората, уей! Не, уей! И ти си за затвора, чакай, що си гледаш телефона? Дай, що си чешеш косата? Арестуван си. Абе, няма да си тупаш плата, бе! Всички сте арестували. Е, някой позволил ли ти да снимаш? Ако някой има проблем, свет да дойде ми го каже. Аз имам проблем! О, не бях аз, не бях аз. Какво? Е, сега ти кажа ми. Какво имаш тази чата, бе? Я, я да видя. Печа, тук да ме разбия! Ти не можеш да ме убиеш, ти не можеш да ме убиеш. Добре, ай, сериозно, искате ли да ви кажа кой ме накара тук да викам така? Искате ли да ви кажа кой? Майка ми. Това е играта Condemned. Но не знам какво да очаквам в тази игра. О! Не! Е, нищо не отразя, мой човек. Костата, що? Аз съм вашия господар. Днес гнява Рос. Той е прекалено страхът. Фейсбук! Аз съм кучето на Рос. Аз съм кучето на Рос. Аз съм кучето! Искам цица! Искам цица! Not much of a talker yet, eh? Аз съм на 2 години. Какво искаш да говоря? Ехе. 5000 ли станахте? Браво, брат! Браво! Браво! What do you think? Чичко полицай, ти ли си това, който се баваше с мен? Я Фейсбук първо, а? Ето масажта гър... О, колко... Какви гъсти косми имаш? О, майко, за кой умираш, бе? О, майко, кой ме флъшваш, же? Тук всичко е душено. Майка ти не каза същото вчера. Майко, къв хит! Аз тук ще стоиш наказане, сте се путали! Това е вилицата, с която убих първия си човек. Огънах и излезе през другото балко, просто беше ни са много смешна картинка. Така на тази флашка съм си слагал адски много неща, много мъжествени неща. Така, тези презервативи са ползвани от мен, казват се Big Mamba Condoms. Аз съм четвърти, аз съм четвърти. А рефлекса, като си толкова сътворен, арела да се бием в Барби, хора с адвенчерзе. Аз ще бъда коня, ти ще бъдеш Барбито, е. Така, биби, чеки, о, ес, о, пръска, пръска. Ще го сгазя, пази се, печо. Не ми стрей, хвата, е. Каква гошплошица? Извинявайте, капано!
Абе, тата пак ме стреля, бе. Тестът за идиотите. Аз съм пълен идиот. Това или това? Тук ще го ядем, ще ядем големия хур. Дем! А то ще как му прегази главата, това беше много яко. Уо, какво? Какво? От тук нататък, тошета, ние навлизаме в дълбините. Добре, как да не му покажеш тренинг просто? Трябва за вратата, видяли? О, о, господи! Може да си направим пони! О, може би вижте колко хубави неща да направим, може да възложим очок! Аз съм любимият ви водещ! Аз съм най-бързата жена на този свят! Здравейте, очета, влизайте! Тук е кухнята. Защо бягаш от мен? Хей, искам само да си поиграем! А какво става точно? Аз съм Павка! Бях специален човек, който имаше уши вместо очи. Аш ли няма? Защо ли не се очудва? О! Не! Не! Лайч, нека сега на блок! Какво? Направо си се припадна! Лия, какво правиш? No! Лошо ми е! Уу! Хедшот! О, кой ти бе? Какво ти е? Яш от земята, как нямаш брез купиш. Ти ще гледаш там? Къде? Не. Оле, Иво, загубихте, брат, бягам, бягам! Ден пети, Иво още е заключен в туалетната. Ето! Е пред тът. Къп! Отвратително. Отвратите! Едбам! Кардон! Не знам тази игра дали е наистина страшна. Знаете, аз съм голям фен на тази игра. Страхотно време за море, не знам дали се чувам. Ако можех да избера време преди да дойда на моите, това време ще я не избера. Смисъл, чувствам се чудесно! Идвай вина на моето поле, ако бягай бе! Не съм блогър, Ванка му. Не съм блогър. Това за мен е една нова страница в живота ми. Папко черпак, ба. Там ли се гледи, това ще не знаете какво ще отговорите. Как той ще ти потикат стрехито? О, скучно ми е. Тъпо ми е. Просто идвам. Сега всичко ще се оправи. Гледай. Натиснете бутона! О, не, това е толкова трудно! Може да се считате за идиот! Ей, сега ще видиш копене, бейбе, бейбе! Това е нашият главен герой. Това пък какво? О! В миналото си тя чатила много. Горна Оряховица. Ето е играта, която няма абсолютно нищо страшно. Така. Между другото препоръчвам ви за такива случаи финети. Аз знам, че ще стане нещо. О, майко, ето казах ми кааа! Не, защо не е страшна играта? So, let... Ето го първия, бе, ето го първия. Ауга, ауга, ау. А, какво ще кажа точно? А, питай, майка си! Суеет, мусор! Не искам повече да игра, че се казва. Тора брадичка ли имаш? Мези! Гори! Нема! Нема! Юсуф, но как? Как е братовчет той на скъпата пенка? Едно прекрасно семейство, където виждате. Ого, не, не, не! Той ми извизабъл. Is Russian? No! Russians! We fuck Russia! Атаката на Аско! Аско атакува! Тръгейма ли? Чакай, брат! Това го познах! Искате ли да ви издрапираме нещо? Да! Да! Ето виждам вашата стая! Искам да ви кажа ООО! Йошица! Чакай, има едно поручване! Че всеки трети бил педал. Ама аз не съм. Ей, аз не съм, брат. Ай, о, раз, тези аспирини! Хапвам ги като бомбонки, но все още ми е лошо! Искаш да ти рапирам? Напиши ми три думи.
Аз смисъл фристайл да е. Женска ста, това е момиче. Това е момиче между другото, да. Да. Имята възглавница. Женска възглавница и за някакъв мъж. Мале, ако е мъж, не знам. Ей, да. Ай, покъж със сяле, ние искам да си гледам стат, искам да виждам теб бъвице. Или хубавец. Не, сериозно, ай, дай са. Погоди са. Три. Тук другата стая има един гей, те че ако си гей... Това ли си ти? Една, че си на 10 години, 12. Ама ти момче е на някаква друга вселена. Познавам го откакто се удари главата, но тогава си е такъв. Так, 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 так. Ще да е по-хубаво, ако си без него. Стига си пипал гърчката, детето. Ей, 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 ей! Кой ба псува? Кой ба псува? Кой ба псува? Симулатор на дърво 2015. Ох, само такива хубави игри да ми се падат да играя. Вървее върху трева. Симулатор. О, може да скачаме върху тревата, не? О, това е измама. Сега тук ще похапна малко. Лука, лука, лука. Някои неща ми не знам защо ги правя, но ги правя, защото ги правя. Защото ако не ги правя, те няма да бъдат направени. Много ли е забавно? Абе! Мале, но... Еми, това е. Живот и здраве. И така, ще видим през новата година. Чао! Чао! С тази факла! Атака! Чудесно!